И здравейте хора, аз съм Антърсайм и тук при мен е X666 MKP Pro, но той не иска да говори. X666 MKP Pro. Всички чуваме гласа на бабата. Що так е трудно? Добре, той не затвори. На. Май ще бъда сам. Но ще говорим по чата. Той не иска да говори. Не казвайте глупости на мен. Казвайте на него, той не иска да говори. Чакай. По. Няма да звънна. Снимам. Мина нуп. Та. Аре сега. Ай, той го. Уи! Картин. Карти късмета, бе. Оп. Спре. Оп. Добре. Цакаме. И да. Той мисли, че тук е със слип. Но не може и без теб. Гати човека, бе! Аз свалям този танк, ужасен е. Не че ужасен, а просто че не мога да скачам добре с танк. Къде ми забудос? Ето. И ако искате да се види в моя сървър, напишете GG4GGame. След малко ще ви показа. Да мина е тук. Оп. Добре, минах. Оп. Да, майка. И той няма никакъв шанс. Вижте, сега ще умре. Сто там е impossible. Не му... Оп. Как ти човек, как го мина? Как ти прото е? Аз 5 дни не мога да мина. Тама. Оп. Лудото куче. Оп. Аре. Отказвам се, полудях вече, полудях. Отивам какъв фуркиками. Полудях вече. Отивам да си видя Сугаркейн. И той дойде. Полудях. И той ли дойде? Какво търси той тук? Да се махне. И хора, ако искате X666 MKP Pro да говори по... Виках YouTube. What the fuck? Хора? Да, всички го знаят. What? Хора, и сега идвам да оправя проблем. И да, хора, върнах се. И ако питате защо името ми е така, защото нямаше друг свободен профил. Ако няма свободни профили, искате име, напишете странно име. И да знаете, хора, не можете да копирате да копирате акаунтите на хората. Ела в NIBG1.
Няма. Добре, може би. Чакай. Писи, бе. Чакай. А? Оф. Аре. Сега ти мен кипнете. Отиди в сървъра. И хора... Гадве. Може да се махате. Опитва се да чупа. И не го кикнах, а го убих. Клип. Гати, бе! Абе, май се. Не убийцата говори. Хора! Какво ме фана, бе? И се махни от света. Хора? Отново бутна. Дойдохме. Тете бана. Да се махне, хора. Аз ще го извика. Ако тук ви изкуса... Какво ми пред това? Най-накрая сте му направил World Ban, най. Пис. Къде е това? Къде е това? Я да видя. Само да запара. До мене той ще види какво ще получи. Най-накрая ще му мръзне и ще се махне. Ето го. Ето го, човек. Отново сте допарва се до мене. Ето го. Ела тук, ела. Ела. Ти само ми. Ела тук. Оп. Кик. Това е тук. Най-накрая си излезе. И да, хора, сами сме. Аз когато ги направя тия, ще се върна. Върнах се, хора. Сега се засея семето и когато искате, можете да дойдете в моя сървър. Аз понякога нямам да снимам, а понякога ще снимам. Можете да намерите името на сървъра долу в описанието. Аз само откъм в търдата и такива неща. Всички ми са... Аз ще отида пусну след това. Game on. Гати. Game over. Той ли спечели? Чакайте. Така ще го изигра, че няма да повярвам в какво се е запърка. Така
Аз тъй кои си игра, че няма да повярвам какво се е забъркал. Епична битка. Епична битка. Епична битка. Епик батл. Ти ще умре с теб, бъка. Едно. Ти ще умре с... Не, бъка едно. Ти ще трябва да умреш. Не, бъка едно. What? Той ще види. Бъка едно. И само двамата сме. О, про бицър. Как се измъкнах? Заклестих го в неговия капан. Гатиново е. Ние пък мислихме за про. Че не сте направи сте му. Кил бил просто един новак. What the fuck? What the fuck? Гати. Добре, сега ядоса господинцо. Сега ма ядоса господинцо. Сега много ма ядоса. Сега сте видим кой ще бие. Ха-ха-ха. Оф, ора, Епик Про. Епик Про. Само това ви казва, Епик Про. Оп, спутнах ли го? Как не успя? What the fuck, той не мърда. Убих го. И брадър. Бекви. Гати. Върнах се от гибелта. What the fuck? И да, хора. Това беше от този клип. Не забравяйте да харесате, да се абонирате. И чао, чао.